Излязохме от пещерата Дяволското гърло, където супер много сме впечатлени и вървим в Триградско ждрело. Де-факто прохода, по който дойдохме, се оказа, че е Триградско ждрело, а ние си мислехме, че някъде по-нататък, но човека, който не беше гид в пещерата, ни обясни, че де-факто това е Триградско ждрело. И като тая част на излизане от пещерата я вървим пеша, нали, до колата. Също е много красива, уникални, свръх големи скали. Много е красиво, много сме впечатлени. Каза, че пещерата Дяволско гърло е все едно влизаш в ада. Но сме много уморени, тъй като изкачихме повече от 280 много тегави стълби, които бяха на някаква голяма девелация, височина или как точно, може би точно не казвам точната дума. Ето, вижте колко е красиво. Ето, това е пътя, който слизаме пеша и вече тук е по-цивилизовано надолу, където е касата. Разни павилиончета, както навсякъде в България и не само в България. На забележителностите има сладки мед, сувенирчета и разни. Чао!